Здравейте, приятели! Аз съм Криската и добре дошли в чисто новият ми канал, който кръстих Криската Productions. С този чисто нов канал поставям началото на ново приключение тук в YouTube и всеки един от вас може да бъде част от него. За да се присъедините, трябва просто да се абонирате за канала с камбанката и така няма да пропускате нито едно от видеята ми в този нов канал. А за днешното видео пропътувах над 5000 км, за да дойда тук в пустинята в Обединените арабски емирства, за да прекарам 24 часа в пустинята. Това приключение се очертава да бъде супер диво и готино, така че задължително гледайте до край. Време е да се пренесем и до началната точка на това приключение, която е малкото селце Лахбаб, разположено на 50 км от града на бъдещето Дубай. Селцето има около 1000 обитатели и е известно с това, че те са близки приятели на кралското семейство на Дубай, които са едни от най-богатите хора в света. Преди обаче да тръгнем в пустинята на приключение, ще трябва малко приготовление, ще ни трябва шал за главата, който ще става и за маска, за да не се надишаме с пясък, така хубаво да се наядем. Тази кърпа на главата ще ми помогне да не слънчасам и евентуално да предотвратим припадането ми в пустинята, защото е около 35 градуса в момента. Вече си имам кърпа на главата, готов съм да оцелявам в пустинята. Входът към пустинята е ето там и излизаме в дивото, в пустото, а тук в момента се приготвяме все още за това приключение и се намираме в това малко градче, където има всевъзможни магазини за бокуци и джунджури, които искат да ми ги пробутат, нема да ги купа, да знаете. Аз съм дошъл да оцелявам в пустинята, колкото и странно да е това. Поради липсата на пътища в пустинята, един от най-готините и модерни начини за предвижване е чрез използването на бъгита. Затова веднага се качих. За това пустинно оцеляване съм взел и брат ми Алекс, който ще ми помага да оцелявам тук в пустинята. Айде, Алекс! Айде. Готов ли си? Да! Да тръгваме! Хващай се! Помислиш, Алекс, за това преживяване? Направо уникално! Айде сега, знаете ли какво? Айде, тръгваме бързо, готов ли си? Абе и да не си готов, тръгвам! Тук, приятели, е толкова горещо, обаче докато караме тия бъгита и така малко хлад минава, че иначе ще се задушим, честно ви казвам, толкова е топло. Тук още намерих е това магаре. На него ли ще се воза, бе? Това ли ще ми е транспорта днеска? Не мислех, че ще се воза на магаре, аз си мислех Камила, бе. О! Ето я и Камилата! Сега е време да ви покажа и най-интересният вид транспорт тук в пустинята. Запознайте се с Камилата Жасмин. Време е сега да се кача и на Камилата. Опа! Мале, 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 какъв е този транспорт, бе? Ето, приятели, това е Камилата. Това ще бъде моят превоз сега. И отиваме на експедиция. О, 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 мале, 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 качих се. Тръгваме с Камилата. Ами, чао, отивам на експедиция с Камила. Ето я Камилката ми, вижте каква е готина. Мале, това е много високо, бе. Аз си мислех, че ще е нещо като кон, но това е много по-високо от кон. Уникално е това просто. Мале, дано само тая Камила не ме наплюе. Не дей да плюеш, ей. Шш, да не плюеш. Ето я Камилата е отпред, вижте я. А, тая нещо прави с опашката си, бе. Фу правиш тая опашка, бе, по-полека. Айде, ди, ди. Газ. Айде газ, ма. Аре, газ, бе, дай по-бързо, бе. Аз цяла вечност ли ще на тая Камила ще се воза, бе. О, без ръце съм на Камилата. Камилата, сега как ще слезем? О, мале, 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 слизам от Камилата. Това беше водещата Камила. Благодаря ти много. Какво ме гледаш, бе? По-полека, не дай я плюеш. Ау, какви лиги излизат отпред. Айде, чао. Хора, разходката с Камилата беше супер готина. Тая Камила малко понасмръдваше, ама беше добре. Приемливо беше. Сега, приятели, се качихме в колата и отиваме на друго място, където вече ще бъдем на сафари в пустинята. Отиваме в най-дивата част, където ще ни карат вече с голяма, супер бърза кола и ще фърляме по пясъка. Мале, какви са тия байри, бе? Хора, погледнете цялата пустиня. Мале, какви са тия завой, по които караме, бе? Мале, то,
то шофера къде ни прекара, бе, майко мила? Как караме по това нещо, бе? Мале, това е най-екстремното каране, което съм имал до сега просто. Тук няма пътища, тук няма нищо такова. Само една дюна, пясък, както виждате пред мен. О, не, майко мила, какъв е този завой, който идва в момента, бе? Всичко е наред, бе. Всичко е наред. Караме, движим се, още оцеляваме. Е, ако не се обърнем сега в момента в тази кола, не знам къде ще се обърнем другаде. Къде стигнахме? Не знам къде стигнахме. Мисля, че трябва да сме на гащите. Мале, тук колите падат настрани, бе. Как? Защо падаме настрани? Защо падаме настрани? Току-що, приятели, стигнахме до мястото, където ще караме сандборд. Мале, това каране направо ми убиве, разбирате ли? Главата ми се разтресе, мозъка. Не знам къде се намирам толкова друсане. Обаче погледнете тази гледка просто. На където и да погледнете, е пустиня. Разбира се, там има и други хора. Игнорирайте ги. Тук сега, приятели, някак си ще караме сандборд. Не знам, никога до сега не съм карал пясъчен сноуборд. И също така, винаги съм карал ски. Ако се претъркуля, най-вероятно ще се нагълтам не с сняка, а с пясък, което е 100 пъти по-гадно. Обаче сега ще видим. Сега трябва да изкачим този хълм зад нас, откъдето ще се пускаме по пясъчната писта. Мале, ако ви кажа колко е трудно да се ходи по този пясък, просто едвам си изкачваме. Сега е перфектният момент, точно, приятели, да ви кажа, че ако все още не сте видяли, имам чисто нов криската мърч, който може да си вземете от Sunday Habit. Ето този уникален футуристичен бухал. Освен този чисто нов супер як дизайн, в магазина ми може да намерите и 3 чисто нови бъндала с тениска, шапка и чаша с логото на канала ми. Линк към мърча ще намерите долу в описанието. Ето я пистата за сандбординга, приятели. Сега ако не се претрепа, не знам просто. 2 seconds later. Пускам се с... Пуснах се с пясъчен борд и заорах целия. Мале, навсякъде имам пясък. Това не ми харесва. Доста добър сандбординг направих, приятели. Това е толкова страшно. Имам пясък навсякъде, имам пясък и в устата, бе. Какво стана, бе? Мале, аз не мога да си изкача, бе. Вижте, бе, не мога да се изкача по тази дюна. Така, нека сега да чекнем къде имам пясък. Имам пясък в устата, в ушите, в обувките преливат от пясък. И също така имам и в гащите. Много добре, много хубав сандбординг. Хора, на всяка където погледна, има само пясък. Една вода ми трябва, бе. Ще трябва да прерова целия пясък за вода ли. Всеки един лайк на това видео е една глътка вода за мен, защото тук ще умра направо. И без това вече имам пясък в гащите. Ще седна е тука да си почина на слънцето, а ме опече направо. Направо вече не издържам, трябва да се събуя малко. Погледнете! Погледнете само колко пясък имам в обувката. Това е от сандбординга пясъка в обувката ми. О, не, сигурно и в другата имам толкова. Е, това е да живеете в пустинята, пясък навсекъде. И в обувките скоро ще ми се привижда само вода, миражи. Приятели, аз съм много умен. Направих голямата грешка в пустинята да не си взема вода. И единствената вода, която намерих, беше ето тази остатъчна вода. Обаче аз сега ще я пия, това е единствената ми вода. Айде. Тя е вряла, бе! Аз продължавам да се изумявам от тъпота, бе, аз си изплюх единствената вода, бе. Е, не. Не, хора, аз ще умра тука. Пращайте хеликоптер да ме спасява. Добре, айде, ще пиеме топлата вода, какво да се прави? 1, 2, 3. Мале, тази вода беше буквално на границата да се кипи, често ви казвам. И сега вече вода няма. Вода няма, смърт ни очаква. Ще колапирам. Но е топло, бе. Какво ста? Не! Не! Това ли е водата, бе? Стига, бе! Нема вода, бе! Ще умра от жажда! Так, мале, погледте той пясъка как се залепва по мене! Ужас! Абе, какво е това, бе? Хора, намерих очила! Намерих очила в пясъка! Тук трябва да дойда с металодетектора и други неща ще намеря, освен тези очила. Салем алейкум, brothers and sisters, това са очилата, дето намерих.
Сега, приятели, е време да влезнем в близкото градче, където ще ни сервират вечеря, ще има някакви готини развлечения, готини раоти и де-факто тук ще пренощуваме, тук ще отседнем, защото иначе само в пустинята ще умрем, най-вероятно. Ето това е селцето, приятели, тук има места за спане, за сядане, за ядене и най-важното, за ходене до туалетна. Yes, ще мога да отида най-накрая, няма да копая дупки в пясъка. Ето тук даже си имаме и някакъв шадраван. В крайен случай ще пием от него, ако водата свърши. А тук, приятели, даже имаме и храна, погледнете. Тук има понички. Взимам си една, взимам и я изяждам. Това е първото нещо, което съм ял цял ден. Взех си още една да бегаме, преди да са ме набили. Айде. Ето ги и масите зад мен, най-накрая ще мога да седна на място, което не е пясък. Даже си имаме и килимче, ето. Няма пясък повече в обувките. Няма пясък, yes. Седнахме тук на нашата маса, приятели, настанихме се, обаче казаха, че вечерята няма да бъде готова още около 40-50 минути. Така че намерих тук няколко снаксове, които ще пробвам. Разбира се, взех си ги по-интересни да са. Взех си ето това, някакъв лют такис, просто перфектната храна. Взех три вида солети с шоколад, с ягода и с cookies and cream, поп-рок с някакви гърмящи бомбони, както и някакъв мек скитълс, който е много странен и сега ще се натъпча с тия буклуци преди да започнем с вечерята. Да, това е нетрадиционно ядене в пустиня, знам, обаче традиционното идва малко по-късно. Добре, айде, сега ще опитаме тоя такис. Изглежда много гнусен, супер червен, обаче много съм гладен, а още не е започнала вечерята. Айде, 3, 2, 1. Да, това е много гадно, бе. Това ли трябва да ям, бе? Разгответе по-бързо, бе. Защо взех всичките най-гадни снаксове? Ама ще го ям, гладен съм. Искам само да ви покажа каква вода ми дадоха тук да пия. Ето това е водата, която се пие в пустинята, в някакво като такова контейнерче от кисело мляко, от тия млекцата сладките. Погледайте го. Не бе, той има и пясък отгоре, бе. Ама този пясък е навсякъде, бе. Дори сай във вечерята, ако има пясък, направо ще полудея. Мисля, че вечерята ни в пустинята скоро, приятели, ще бъде готова. Я да проверим сега какво има там. Какво са наслагали за ядене? Мисля, че аз съм първия, който ще отиде. Я да погледна. Точно зад мен се намира храната и би трябвало всеки момент да кажат, че може да се взима. Не знам защо още ни държат гладни, като цялата храна е там готова. Айде, дайте ми да ям. Днеска буквално нищо не съм ял, само малко пясък нагълтах и още пясък и още пясък. Мале, не бе, те отвориха за яденето и вече всички, погледнете. Всички вече се наредиха да взимат храна. Ама аз съм гладен също. Май излиза, че накрая ще сме последни на суфрата и ще си останем гладни в пустинята. Айде, то каза барбекюто е реди и всички хипопотами започнаха да тичат. Първи са хипопотамите. И както може да си представите, аз съм последен на опашката и ще изям огриските. Огриските ще са за мен. Ето, приятели, най-накрая успях да се дореда до храна. Взех си доста интересно ядене. Надявам се и да е вкусно. Някакви пилешки и телешки шишчета с питка, салата. Добре, нека първо пробваме салатата. Да видим дали става за ядене. В пустинята как си я приготвили, не знам, но сега ще пробвам. Салатата е малко безвкусна, сигурно нямат подправки в пустинята, нищо, не ги вина, няма проблем. Най-готиното нещо е ето тази питка, типична арабска с хумус, това наистина е вкусно. Няма да остана годен в пустинята, yes! Няма да ям само пясък цял ден. Изгасиха току-що светлините и мисля, че ще има някакво представление, сега предстои да разберем какво ще бъде, нямам търпение. Get.
Смятам обаче, приключи това видео тук, приятели. Надявам се да ви е харесало. За още такива супер готини видеа, задължително се абонирайте за канала, праскайте лайковете. Това е всичко от мен. Чао!